До онзи ден си мислехме, че има само два начина да си вземеш изпита. С учене и с преписване. Оказа се обаче, господин Танев, Да? че има и трети начин. С преспиване. Вчера ви Казах показахме... ти, дъще се, ще се снako. Внимавайте, момичета. Вчера ви показахме първата среща между преподавателя Борис Ангелов и неговата студентка. И видяхме, че момичето трябва да му иде на гости, разбираш ли? За да си вземе изпита. Ето можело всичко да им хрумне. Нашите неща ще им хрумнат. Я нека си припомним. Аз съм студентка четвърти курс в момента в факултета по журналистика и масови комуникации към Софийския университет и бях обект на сексуално изнудване от моят преподавател по телевизионно студио Борис Ангелов. Започна да ме кани на по чаша водка от тях и ми каза директно, че единственият вариант да бъда оценена е да му отида на гости. Директно ми каза, че ме харесва, иска да се закачаме и че друг вариант да получа оценка и да бъда изпитана няма. Бях изумена от това, което той ми предложи. Наистина бях много изненадана, не го очаквах. Смятам, че това е недопустимо от страна на един преподавател да прави такива неприлични предложения и фактически той ме изнудваше. Това, което искам е да се измислят някакви начин да бъда изпитана. Не мога да си позволя да повтарям, трябва да завърша тази година. Дава отиваш на вариант, целта оправдава средства. И явно бавно загряваш. Бавно приемам предложения, явно. Така ли? Не бавно загряваш, за какво става въпрос. Ако искаш да ти зватър, трябва да видиш аз на колко хора не съм написал бележка по тази причина. Вчера дойде едно момиче. Ех ми съжалявам. А в един момент той се откаже да те кани. Ще откажеш да ме каниш вкъщи. Нали ще откажеш, да. Кажа, ай, край. Тогава вариантите стават нулев. Абсолютно. Озрявай на това момиче, озрявай. В смисъл? Мисли, идеите, разбирай ги главата. Идеите как да... Виждай хубавите и лошите неща. Как да успея в живота ли? Включително. Това е, може би, етап. Това беше вчера. Да. Днес е време за втората им среща. Точно така. А както всички знаем, на втора среща хората така още повече се отпускат. Особено преподавателите по телевизионно студио. Нека видим тази втора среща. И кой колко ще си отпусне в студиото? Не в студиото, то в тях ми отпусти ми се напрегват ли? Чакай, ама ние сме в телевизията, ама не дайте как, колега. Хората, борещи, трябва да бъде отпуснат. Моля ви, ние сме в телевизията. Здравей. Как си? Дето. Не мога. Що? Не си болен. Казвай как ще се изпитвам. Кога ще ми дойдеш на гости? Да идвам на гости. Ние сме се разбрали, че моля ти се уморяваш ме, не дей, че ме ядосаш. Добре, ама какво ще правим на гости? Да ще видим какво стане. Като например? Но какво стане да разберем? Има вариант. Какъв? В сряда. Има вариант в четвъртък. Обаче след... В сряда какво? Ами нямаш на гости. Ама какво правим? Айде ще да направим един уикенд. Такъв уикенд. Без сългата. Спокойно. Да си вземеш учебници даже. Какви учебници? Нямам учебници. Нали си готов за изпит? Ами ще готвя за други изпити. Ами за другите, не за моя. Няма никакво значение. Колко ще ти пише, важното е да се пречупиш. Да се отпуснеш и трябва на краищата. Няма да ти вземам. Не изглеждам като човек, който яде, нали? И не изглеждам човек, който изнасила, нали? Не, обаче... Все пак съм преподавател. Ай, говориш ми на ти. Да, защото ти ми беше казал, че говорим. И тогава какво се притеснява? Значи леда е разчупен между нас. Не знам, аз мисля да си ходя на сряда. За колко време? До лекциите ми, до сесията ми. И ще си вземеш понеделник. Ако се замина в сряда. Нико. Ако не дойда на гости, какво ще стане? Не мога да се разберем. Ама те винаги ти се пие. Ти неща да ми се пие.
Аз се нафирам така, че да им досаждам до Сега това. да ходим да пием водка, да ходим да пием водка. Това е така казано. Аз не всеки път у нас вечер пия водка. Аз пия вино. Добре, какво ще правим на гости като дойдем? Ще видим какво стане. Мен ми е неудобно така. Не мога. Купи една бутилка тогава, като имаш така. Алкохол до нас. Или като ти надолно, просто така. Това няма да ми оправи нагласите. Аз съм против тези неща. Кое? Такива изнудвачески работи да идвам на гости, за да ми пишеш оценка. Това си изнудване. Ще ми кажеш какво обичаш да ядеш, ще сготвя. Петък си направим някаква вечеря. Как продължава срещата? Или да кажем тормоза. Гледайте утре. Отида и се оплачвам. На кой? И на деканката. Какво ще кажеш? Че ме изнудваш. Няма тогава. Вече със сигурност ще й повярва. И не само деканката. Предполагаме, че и други органи ще й повярват. Не мога така, аз си имам приятел, той какво ще си каже? Кажи му нещо. Ще ме пита къде съм. Измисли. Измислило е момичето, още преди това измислило. Да сигнализира на господари на ефира. Измислил го Сигнализирайте и вие на телефон 946-3327. Или в интернет адрес господари.com. Останете след рекламите, за да видите Перди Мравката. Използва служебното си положение, за да натиска чиничката Мая. Шегуваме се. Ще видите Пинко Розата пантера как... Пак се Айде, шегуваме. това се Ще видите каквото ще видите.